Задържаха 36-годишния мъж, пребил 82-годишния дядо в град Славяново, Плевенско. В момента възрастният мъж е в болница с чупена скула и наранявания по цялото тяло. Случаят придоби гласност, след като внукът на пострадали разпространи снимки на дядо си в социалните мрежи. На 21 октомври в 2:30 часа на телефон 112 е постъпил сигнал от 82-годишен мъж, който е съобщил, че му е нанесен побой и му е отнета сумата от 120 лева. Незабавно на място е изпратен полицейски патрул. Задържан е 36-годишен мъж, който е посочен от пострадалия като извършител на престъплението. Уличеният е осъждан многократно за умишлени престъпления от общ характер. Според информация на полицията, той е влязъл в дома на възрастния мъж през незаключена врата. След като му нанесъл побой и му взел пари, избягал в неизвестна посока. При претърсване на дома на извършителя са иззети дрехите, с които е бил по време на престъплението. Възрастният мъж е настанен в Плевенска болница без опасност за живота. Установено е, че същия има счупена ябълъчна кост, разкъсване на ушната мида, разкъсно-контузна рана на челото и отоци и синини. За сега извършителят е в ареста за 72 часа. От прокуратурата обявиха, че ще внесат в съда искане за постоянна мярка задържане под стража. По досъдебното производство предстоят да бъдат назначени ДНК и съдебно-медицински експертизи и разпитани свидетели.